Здравейте хора, днес ще ви покажа едни неща, които могат да ви помогнат, примерно когато пътувате на път или се местите, примерно някъде другаде. И да, ако се чува ми се телевизора, защото аз съм го усилила. Изчакате малко. Ще взема и ще го намаля. Съжалявам просто наистина. Изчакайте малко, ще го спра видеото, за да ви покажа как ще можете да си сгънете от ето така гащи на... Как? Ще се видим сега. Само. На ето и този начин. По ето и този начин ще си ги сгънете. Значи, както ето така, го обръщате ето така по този начин. Обаче не знам как да ви ги покажа. Просто. Значи така както е, го навивате. Аз понеже тук тази ръка ми е лакирана с зингел и просто малко може да се намаца или затова правя по този начин. И така спирате до ето тук примерно. След това го обръщате назад и правите ето така, след това с другото така и го нагъвате, докато стигнете до ето тази част. След това правите точно ето така. Ето, виждате ли как се получи хубаво? А сега, от ето такива дълги чорапи, разхвърляни в чекмеджето ви, една блуза за вкъщи примерно и едни гащи. Как можете да се опаковате едно нещо като топка, може би. Не знам. И сега ще видите как се получава. И да, тук ако виждате, блести ми, да, както ви казах, се лакирах. Така, първо вземате ето така. И няма да говоря, и няма. Направо ще скъвам. Гледайте хубаво как се прави. Ако искате да ви е с това лице, с лицето, а не наобратно, с етия зашивки, трябва да обърнете чорапа. Ето така. Вземате го ето тук и го обръщате и го слагате настрани ето тук. С ето тази страна навътре. След това обръщате и другия чорап. И ето така. А след това навивате блузата на руло, за да ви се получи ето такова нещо. И когато ви се получи, вземате този край на чорапа и правите ето така, за да ви се получи ето така, по този начин. Ето така трябва да ви стане, а след това правите абсолютно същото и с другия чорап. И ето така. Изчакайте, че нещо. За да ви се получи ето това нещо. И по този начин, ето тук има една дупка. Можете да сложите примерно ето такива бикини вътре и да ги натъпчете. Или ето тук отстрани, ето така, да ги сложите.
и ще ви се получи да ви се съберат в багажа. Аз примерно, когато тръгвам на багаж, слагам нещата си в тази раница. Но довиждане, това ще бъде. Дайте тъмзъп, ако ви е харесало, и се абонирайте за канала ми.